Шуменските общински съветници не постигнаха съгласие относно излизане с обща декларация за кризата в Украйна. По време на днешната сесия на местният парламент Христофор Крумов излезе с предложение за обща декларация, осъждаща агресията на Русия в Украйна. Хубаво е наистина да бъде обща тази декларация. Последва прекъсване на заседанието и среща между ръководителите на групи. Трябва да изразим нашата съпричастност. Ние сме побратими с град Херсон. Там също може да изразим нашата позиция като общински орган. Но като цяло териториалната цялост на една суверенна държава е в основата на нещата и следва тази цялост да бъде опазена. По време на обсъжданията бяха изказани различни мнения, а в крайна сметка бе решено днес декларация от Общинския съвет да не бъде гласувана. Аз смятам, че всеки един гражданин трябва да има позиция и от тази гледна точка Общинския съвет като представителен орган на гражданите на община Шумен би трябвало да изрази категорична позиция и тя не е толкова политическа, колкото гражданска, общочовешка. Стигнахме до извода, че никой от нас не е против за изготвянето на една такава декларация, с която ще покажем нашата съпричастност във връзка с ситуацията в Украйна. Всеки направи своите изложения, стигнахме до извода, че такава декларация ще бъде изготвена. В понеделник, 28 февруари, лидерите на политическите сили в местният парламент ще се съберат на ново заседание, за да вземат окончателно решение за изготвяне на декларация за руската агресия в Украйна.